Това тук е един швимваген. Построен е 1943 година, има 25 конски сили и 1180 кубични сантиметра и 4-цилиндров мотор. А там се вижда един самолет от Втората световна война в 1942 година. Той е бил намерен преди 10 години и е донесен тук. То се вижда, че е раздясал и счупен, защото се е разбил във Втората световна.